Благодарение на книгите можем да разширим кръгозора си и да се отправим на дълго пътешествие във въображаемият свят, не излизайки от дома. Разбира се, четенето на книги е чудесно занимание през свободното време. Обаче в света има няколко мистериозни книги, които никога не трябва да се отварят и четат, за да не ви сполети нещастие. В днешното видео ще споделя с вас за 8 книги, които по-добре никога да не ги отваряте и четете. Преди да започне видеоклипа, искам да споделя с вас, че видеоклипа е направен изцяло с образователна и информативна цел. Също така не забравяйте да изгледате предходният ми видеоклип за книгата, която никой не може да прочете. Линк към него ще намерите в коментарите. Приятно гледане, приятели! Свещената магия на Абрам Елин. Книгата Свещената магия на Абрам Елин, това е ръкопис от 15 век, който е преведен на английски език през 1900 година и от тогава се смята за прокълната. Тази книга е написана от някакъв Ейбрахам фон Вормс. Той заминава за Египет, където се среща с магиосник Абрам Елин. Магиосника е научил Ейбрахам за тайна древна магия, която е и в основата на книгата. Абрам Елин е споделила с пътника такива неща като възкресяване на мъртвите, придобиване на съкровища, призоваване на духове, ставане на невидим, призоваване на гръмотевична буря, способността да се пътува по въздух и вода. След завръщането си от Египет, Ейбрахам е започнал да вярва, че във всеки човек живее демон. В книгата той описва методите, чрез които можете да контролирате и призовавате демон, когато е необходимо, но за това ще трябва да се плати огромна цена. Смята се, че всеки човек, който притежава тази книга, ще бъде преследван от призраци. Човекът ще бъде нещастен и в крайна сметка ще почине на млада възраст. Книгата Сойга. Книгата Сойга е по-известна като книгата на убиеца. Тази книга е публикувана на латински език през 16 век и е посветена на магически ритуали и заклинания. Дълго време се е смятало, че книгата Сойга е безнадежно загубена. Въпреки това, през 1990 година в британска библиотека са открили два ръкописа. Впечатляващо е, че тази книга включва 40 000 букви, подредени в странна последователност и предоставящи криптирано описани магически ритуали. Един от ръкописите, намерен през 90-та година, е бил собственост на известният учен Джон Ди. Той е посветил по-голяма част от живота си, за да дешифрира книгата Сойга. Според слуховете, той е бил толкова депресиран, че не е можел да дешифрира кода. Именно за това той е извикал ангел от небето, за да му помогне по този въпрос. А също така споделил някои тайни с него. Според легендата му се е явил архангел Урил, който е казал, че книгата се е появила след като Адам е бил изгонен от рая. Урил казал на учена, че само архангел Михаил може да дешифрира кода. Разбира се, никой не е успял да дешифрира секретното съобщение на Сойга. Дешифрирането на кода обаче не е единственият проблем. Смята се, че този, който все пак успее да дешифрира кода, ще почине в рамките на 2 години и половина. В момента има 2 екземпляра на книгата, но тъй като кодът никога не е бил дешифриран, тази книга все още представлява истинска мистерия и до днес. Некрономикон. Некрономикон е известен също така с името Ключът за вратата на Ада, книгата на злото, книгата на мъртвите. Тази книга описва магически ритуали за възкресяването на мъртвите. Некрономикон се счита за измислена книга от Хауърд Лъвкрафт, американски писател от 20 век, който главно е писал книги в жанра ужаси, мистицизъм и фентази. Въпреки факта, че книгата е измислена, някои хора са удивени, защото на първо място книгата е реална и се продава свободно. Сюжетите на Лъвкрафт толкова са впечатлили хората, че те са решили сами да си я създадат, използвайки всички препратки към нея, използвани от автора. Ето защо днес в интернет ще намерите огромен брой сайтове, където всеки може да се запознае с съдържанието на това легендарно произведение. Некрономикон често фигурира в литературни произведения, базирани на митовете на Ктулху. Това е вселена, която е измислена от Лъвкрафт. В тези истории Ктулху се появява пред читателите като мощно създание, което може да въздейства на умовете на хората. Според митовете, авторът на Некрономикон е измисленият герой на Абдул Ал-Захарет, който е създал книгата от човешка плът. Некрономикон описва в детайли огромно разнообразие от магически ритуали и жертвоприношения, така че тази книга е една от най-мистериозните в целия свят, въпреки че е измислена.
Ад Томино. Ад Томино е японска поема, която се появява в книга през 1919 година, наречена Tumbleweed Heart. В поемата се разказва история за момчето Томино, който скърби за починалите членове на семейството си. Думите в поемата представляват чисто страдание, поради което много хора вярват, че адът на Томино е напълно прокълната поема и в никакъв случай не трябва да се чете на глас. Вярва се, че всеки, който прочете на глас Ад Томино, скоро ще почине и душата му ще отиде в най-ужасните и тъмни кътчета на подземния свят. Историята на Сирака. Историята на Сирака е книга, написана в началото на 17 век от монах, нарушил свещеният обет. Книгата разказва историята на момче, който е напуснало Испания на 14 годишна възраст и отива да търси приключения в испански колонии отвъд океана. Най-вече книгата описва как момчето е плавало по океана, по пътя е срещал пирати и като цяло е преживял много приключения. В резултат на това той става войник, след това монах, а след това архиепископ. Въпреки многобройните опити за тълкувания и опити за интерпретация, книгата Историята на Сирака е излязла през 2018 година. Тоест 400 години след написването й. Това, което мнозина смятат, е, че тази книга е прокълната. Въпреки това, сирачето твърди, че книгата, напротив, помага да се разберат по-добре времената на Златният век в Испания. Гримуар. Гримуар е книга, която описва магически ритуали и инструкции за правене на заклинания. Много вещици вярват, че гримуарът е трябвало да бъде изгорен след смъртта на вещицата, така че нейната магическа тайна да изгори заедно с нея. През 2013 година един уебсайт е продал цялата колекция на гримуар за $13 000, поради факта, че книгите са принадлежали на известна вещица и върховен свещеник, живели през 20 век. В един от гримуарите са написали заклинания за призоваване на добри и зли духове. Има изписани проклятия и рецепти за лекарства. Забавно е, но в този гримуар дори е имало рецепта за приготвяне на лак за коса. Купувачът и продавачът са пожелали да останат анонимни. Струва се да се каже, че по-голямата част от основният текст в гримуара е написан с помощта на древна азбука. Преди подобен шифър е използван, за да засекретят тайните на магиосничеството. Когато експертите дешифрирали кода, те са установили, че гримуарът съдържа следното предупреждение. Книгата е забранена за четене от непосветени в занаята. Не продължавайте, или в противен случай ще бъдете застигнати от наказание или ще страдате от същия занаят. Кодекс Гигас. През 1648 година 30-годишната война постепенно е приключвала. По това време шведската армия е навлязла в Прага и е успяла да завладее този град. Войниците са отнесли много съкровища и артефакти в Швеция, сред които се е намерила и една книга, наречена Кодекс Гигас, която също така се е наричала Гигантският кодекс. Впоследствие този кодекс влиза в историята като Библията на дявола. Кодекса е бил написан през 12 век. Авторството се преписва на монах, който е нарушил свещеният обет. Него са го затворили в тъмна стая без прозорци и врати, за да почине от глад. В тежките последни дни от живота си монахът решава да напише книга, в която да разкаже всичко, каквото е знаел за човечеството. Според легендата, усещайки наближаването на края, той е извикал дявола и го е помолил да завърши книгата вместо него, в замяна на душата му. Както се казва в книгата, Кодекс Гигас е завършена от дявола. Оригиналният Кодекс Гигас се състои от 320 страници, но по-късно през годините 10 страници от нея са били откъснати. Имало е нарисувани ритуали, информация за демони, както и портрет, изобразяващ самият дявол. Всичко това не е напълно потвърдена информация. В съчетание с легендите, тази книга и до ден днешен озадачава учените. Великият гримуар. Великият гримуар е известен още като Червеният дракон или Евангелието на Сатаната. Книгата описва цената, която трябва да се плати, за да се придобие могъществена власт. Счита се, че книгата е написана от човек, обладан от дявола. Оригиналната книга се смята за една от най-мрачните книги в човешката история. Този ръкопис се смята за толкова опасен, че дори е пазен в таен трезор в Ватиканската библиотека. За текста на книгата не се знае много. Известно е, че книгата е написана през 1512 година, а по-късно са публикували разни вариации на това страшно произведение. Във Великият гримуар са описани методи и техники, с помощта на които можете да призовете най-мощните и ужасни демони на земята. Смята се, че всеки, който прочете Великият гримуар, ще продаде душата си на дявола и затова тази книга се смята за толкова опасна. Сега нека да ви споделя за още едно интересно нещо, което никога не трябва да правите за вашата собствена безопасност. Пратка от Darknet. Ако никога не сте чували за
тъмната мрежа, тогава набързо ще ви обясня какво представлява. Този термин описва скрита криптирана мрежа, така че е много трудно да се стигне до тези тъмни уебсайтове чрез обикновените браузъри или търсачки. В по-голямата си част тъмната мрежа е известна с купуването на нелегални продукти. Напоследък много ютубъри започнаха да практикуват това, купувайки пратки от тъмната мрежа. Получават пратка, чието съдържание не знаят. Ютубърът включва камерата си и започва да разопакова. Въпреки това, някои кутии от тъмната мрежа могат да съдържат абсолютни ужасяващи неща. Така, например, един ютубър е получил наистина много страховита пратка. След като той е отворил кутията, е намерил лист хартия, на който е пишело: "Не трябва да приемаш пратки от непознати. Успех." Освен това, Аран е намерил и други неща в кутията: скотч, хирургически ръкавици, кабелни връзки и ръчна бормашина. Аран е помислил, че с всички тези неща могат да се използват за извършване на някакъв страховит ритуал. Също така в кутията е намерил диск с видео, на което е било заснето някакво момче. Съпоставяйки всички факти, той е предположил, че всички неща, намерени в кутията, могат да бъдат използвани за отвличане. Във всеки случай отговорът не е намерен. По един или друг начин силно ви съветвам да не купувате пакети от Darknet. Първо, защото е опасно, и второ, защото никога не знаете какво има вътре в пратките. Въпреки че има много ютубери, които фалшифицират видеоклиповете си. Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте да харесате, коментирате и споделите видеоклипа. Долу в коментарите ще поставя линк към предходният ми видеоклип. Никой не може да прочете тази книга. Също така, ако желаете да получавате известия за новите ми видеоклипове, не забравяйте да се абонирате с камбанка. Чао, приятели, и до скоро!